През цялото време ще става въпрос за управление на техническото обслужване, ремонти и сервизната дейност. Обединена е презентацията, защото темите са доста общи, т.е. ние по един и същи начин или по близък начин може да управляваме ремонтната дейност на нашето производствено оборудване, както и да управляваме сервизното обслужване на наши продукти, т.е. машини и съоръжения, които са в резултат на нашето производство. Основните процеси, които ще разгледаме като функционални решения за управление на ремонтната дейност и на сервизното обслужване, са следните: идентификация на единиците оборудване, поддръжка на информацията за тях, описание на иерархичната структура на обектите на ремонт и сервизно обслужване, структурата за пояснение какво включва една машина, която подлежи на ремонт. Тя може да се състои от различни агрегати или спомагателни машини към нея, които могат да подлежат на собствен ремонт, могат да предизвикат по време на техния ремонт спиране на основното оборудване, може и да се ремонтират отделно. Това означава структура на обектите в ремонтната дейност. Проектиране на процесите за изпълнение на ремонти, определяне на планова себестойност на ремонтите и сервизната дейност, създаване и поддръжка на ведомост на дефектите на оборудването. Ведомостта на дефектите, още тук мога да ви кажа, че е създаването на една база от данни на основата на случващото се в момента. След като се систематизират дефектите като такива по оборудването в предприятието и на базата на тази систематизация ще може да вземем и съответните коригиращи действия. Планиране на техническото обслужване на база на междуремонтен ресурс, планови отчети за натоварване на оборудването. Планиране на стандарта по стандарт МРП на доставките на резервни части и материали. Става въпрос тук, че ще разгледаме планиране на потребностите от материали за планови ремонти. Обръщам внимание, че плановите ремонти са важна част от плана за ремонт на оборудването на едно предприятие, защото те първо можем да ги прогнозираме във времето, съобразно натовареността на производствената програма. От друга страна имаме достатъчно време за доставка на необходимите резервни части и материали и като резултат ефекта от тях е понижаване вероятността за аварийни и текущи ремонти. Ще продължим с диспетчиране на ордерите и нарядите за ремонт и сервизна дейност. Това означава оперативното управление на дейността на ремонтните звена и звената за сервизно обслужване, управление на складове и складови запаси, управление на доставките на резервни части и материали. Събиране на данни чрез сканиране на баркодове, т.е. система за събиране на данни в контекста на управление на ремонтната дейност и ремонтните складове, складовете за резервни части и материали. Калкулация на фактическа себестойност на ремонтите в сравнение с планова, управление на оперативните технически документи и ще завършим с анализ на дейността на предприятието в сферата на ремонтите. Това е схематично представяне на това, което ви изброих като дейности, които ще разгледаме като функционални решения в системата. На базата на основното производство и сервизното обслужване възниква необходимост от управление на ремонтната дейност и сервизното обслужване, идентификацията на оборудването, планирането на ремонтите, диспетчирането и отчета на ремонтите.
Започвам с основния документ, който придружава през целия жизнен цикъл едно оборудване. Това е паспорта на оборудването. Документ, обединяващ, както казах, всички етапи от жизнения цикъл на едно оборудване, от неговото придобиване като дълготраен актив в предприятието и пускането му в експлоатация до неговото сваляне от експлоатация. Паспорта на машината съдържа информация за производителя, доставчика, датата на въвеждане в експлоатация, местонахождението на оборудването в предприятието, класификация на оборудването по различни класификационни методи и класификации в зависимост от неговите параметри, технически характеристики, които искаме да контролираме за това оборудване, които влияят върху неговата използваемост, оперативни характеристики, параметри, влияещи на меспланирането. Това пък са други характеристики на оборудването, които предполагат различна използваемост на това оборудване в оперативния план за производство. Структура на оборудването вече споменах за подсистемите и агрегатите на оборудването, комплектация. При комплектацията се разглежда инструментална екипировка, която за определен период от време престоява на оборудването, след което се маха за изпълнението на определени производствени задачи. Като по-нататък ще ви спомена, че освен на основното оборудване, паспортна машина могат да има и самата инструментална екипировка, както и в много от нашите клиенти и предприятия се случва. Тоест, инструменталната екипировка като спомагателен инструмент също подлежи на ремонтиране, следи се ресурса между ремонтния, който се натрупва, а натрупването на този междуремонтен ресурс, т.е. количеството изработена продукция или часовете работа на екипировката, пък е в функция на тези характеристики на междуремонтния ресурс на основното оборудване. Хронология на комплектацията се отнася за хронология на движението на инструменталната екипировка спрямо машината, на коя дата инструменталната екипировка е застанала на машината, на коя дата е махната. Отработеният производствен ресурс в паспорта на машината определя базата, на която се инициират ремонтите на оборудването. Има няколко варианта в отработения производствен ресурс, или да бъде в отработено количество, т.е. да се каже, че едно оборудване след минаването през него на определено количество продукция подлежи на ремонт. Това е единия вид междуремонтен ресурс. Другия вид междуремонтен ресурс е определяне на време на работа на машината. Тоест за възникване необходимост от техническо обслужване на определена машина, тя трябва да е работила 720 часа. Примерно. Норматива на междуремонтния ресурс означава конкретните стойности в паспорта на машината за конкретните видове ремонт, на която подлежи тя и при какви междуремонтни ресурси се планира. Датата на последните ремонти, отработен ресурс, всичко това се журнализира в паспорта на машината за по-нататъчни справки. План на ремонт по дни, хронология на ремонтите и отчет на изпълнението. Т.е. за всяка
машина, за всяка единица оборудване. В паспорта на машината се записва кой е ремонтирал, кой е сервизирал, колко часа е работил, какви резервни части е вложил в ремонта. Това представлява екранната форма на паспорта на машината. После, след като свърша с лекцията, ще ви покажа жива система с паспорт на машината. Това са типови характеристики. Накратко ще разгледаме сега в паспорта на машината различните типове информация, която се съдържа. Типовете характеристики е структурирана важна информация, която се отнася за машината, нейни експлоатационни технически характеристики, които във всеки един момент биха могли да ни бъдат необходими и при отваряне на задачата веднага да направим справка за тези характеристики в контекста на изпълнение на някаква ремонтна дейност или за заявяване на резервна част или някакъв компонент. Не знам на колко хора се е случило, но на мене като производственик доста пъти ми се е случило да търся производствената табелка на оборудването. В паспорта на машината производствената табелка на оборудването се съхранява, достъпна е във всеки един момент за заявяване, както казах, за проверка на модела, на някои характеристики на машината, за заявяване на резервни части. Доста удобно. Информация за инструменталната екипировка, която в момента е закачена на машината, в момента работи на машината, като тук има различни решения за движението, за управление на движението на инструменталната екипировка. Има предприятия, които по-рядко сменят инструменталната екипировка на оборудването. За тях е удобно в паспорта на машината да запишат самото оборудване, което в момента работи на машината, като в резултат на това натрупаните часове и произведено количество на основната машина се отразява в паспорта и на инструменталната екипировка. Други решения в тази връзка са движението на инструменталната екипировка да се осъществява чрез баркод и работа с мобилен терминал. Т.е. при започване на работа на машината, оператора сканира баркода на инструменталната екипировка, сканира баркода на машината и по този начин указва, че в момента тази инструментална екипировка се намира там. Друг метод по автоматизиране директно от започването на работа на машината, след като оператора даде начало на изпълнение на производствен наряд, спрямо това какъв инструмент е посочен в изпълнение на операцията, системата намира този инструмент, прикача го на машината, след което след свършване на работа го откача, като натрупва ресурса, който е произведен в часове или в количество произведена продукция. В паспорта на машината се съставя и плана за ремонт или за техническо обслужване на производственото оборудване. Като междуремонтен ресурс, т.е. планирането на ремонтите може да бъде на базата на междуремонтен ресурс, който е количество произведена продукция или моточасове работа на оборудването, както може да бъде зададено и на календарно време. Календарното време е често разпространен начин за определяне на междуремонтния ресурс. Т.е. ние казваме, че технически огледи на оборудването са на 7 дни, т.е. междуремонтния ресурс е календарно време 7 дни. Или подлежи на основен ремонт това оборудване след 900 дни. Данните, които идват
за изработеното количество и за отработените часове могат да бъдат по различен начин създадени като информация в системата. Изработеното количество може да бъде в функция на отчета на основното производство в предприятието и отработените часове също така. Могат да бъде информацията получена директно от машините, чрез четене на данните от техните контролери. И както третия начин за оказване на времето за междуремонтен ресурс, обръщам вашето внимание, е календарното време. Тоест, колко календарни дни от ремонт до ремонт. Това е печата на паспорта на машината. Може да се сложи снимка на оборудването. Може този печат на паспорт на машината може по всяко време да се разпечати в системата, да се направи справка, ако е необходимо. Ето виждаме данните за екипировката и печата продължава с данни за изпълнени ремонти.